Валю години наред си се занимавала с приложна работа и, скромно казано, успешно. Сложен беше твой път, мина през графиката и най-сетне си хареса цвета. Как го определяш? Като по-трудно, за разлика от приложната работа, или просто по-различно? То трудно, всичкото е трудно. Лесно няма. По-друго е. Да я знам. Други закони изглежда, че има там. Трябва по друг път. По-точно. Беше ми необходим цвета. Стигнах, не знам, някакси естествено при него. Спомням си като преди няколко години, като бях на гости в Стокхолм, имах щастието така да им по-дълго време свободно, щастливо, да ме хранят и аз да рисувам само, да гледам града. И като почнах да рисувам, тогава всъщност за пръв път усетих магията на цвета. Не знам, това по-късно го обясних, си изглежда, че това е било медитацията, защото имаше едни нощи такива по-самотни. Приятелите ми ходеха по дискотеки, при мен беше писнало вече, си рисувах. И не знам, една нощ така стана, че тогава рисувах още с пастел, маслото, така, няма възможност, чисто практическа. И не знам, усетих в един момент, че нещо от мен или аз самия, или така почнах да се движа между цветовете. Но това беше сигурно поне 2-3 часа. Но за пръв път така нещо друго стана с мене. И после вече, като така мой приятел, като се върна, и отидахме, вече беше свършила така, почти нощта. Имаше едно заведение близко там, много приятно. С вино пихме в едни голями чаши. И му разказах, викам, знаеш, май това било магията на рисуването. Влезах в цветовете и започнах да се движа с тях някакси. Изглежда, че това е било. Оттам нататък някакси така зарази ми. Всичко друго като че ли отмина на заден план. Защо ти стигна до живописта, до цвета? Всъщност не знам, може би не само до цвета, може би до
оная свобода на рисуването, по-скоро. Цвета ми даде най-големите възможности, разбира се, да плувам. Аз като човек, който обичам много да плувам, и то въобще във водата, не над водата. Нещо ми подсказва, че това са ни пластове, само че от друг вид, в който ми чувствам се уютно. Това е моето. А пък и, не да знам, нали, от деца си мечтаме за нещо, където по-вълшебно, по-друго. Това е било в начало, сега не знам, друго е сигурно. С твоята образност, до какво искаш да се докоснеш? До най-различни неща. В смисъл, така или иначе искам да се... Пътя ми е към непознатото, вълшебното, другото, отвъдното. Но това е в най-общ смисъл, нямам нищо конкретно предвид. А пък за докосване в различни моменти съм се докосвал до различни пластове. Той вече е въпрос на вътрешна настройка и хармония. Когато съм така в добра хармония, се докосвам до по-висши, как да кажа, пластове, сфери, вибрации, нещо, което стига вече до духовното, така както си говорим. Пък някой път, така като има малко повече мрачинка, повече драматичност, малко по-нисък е полета, така някъде. Да, би казал някой, примерно, че някъде в астралния свят, т.е. чувствения свят чисто. И това е докосването, да знам и аз. Различни моменти, различно. Естествено, стремежа на всеки е да отиде колкото може по-нагоре. Което означава, че религията ти помага, или? Да, определено. Не религията, не знам, не обичам тая дума. Вярата, по-скоро. При мен вярата е нещо, което вече си е тръгнало от малък. Вярах в хората, в приятелите си, после преминах към други неща. Така. Вяра в познанието, вяра в Бог, разбира се, като крайната цел на всеки, на всичко, така, най-грубо, общо казваме. Да, помага ми, определено, през цялото време. Години наред Валентин подготвяше себе си и околните за окончателното и съдбовно свое решение. Премина от плаката през дълбокия графичен печат, за да достигне до живописта в онези и форми, когато тя черпи изразна сила от цветното петно и композирането му в пространството. Така намери себе си, но изгуби много от близките си. Мъчителният и сладостен път на вътрешното освобождаване при него е едно постоянно постигане на себе си, чието изкупление не е за завиждане, а още по-малко цели ефекта на рекламата и парите. Акварелите му са изпълнени в смесена техника, която нито е тайнствена, нито магическа, а е опит за докосване до многообразието и сложността на незримото от човека. Пълното откъсване от житейските зависимости изисква максимална честност, морал, колкото трудно постижим, толкова и осигуряваш блаженната откровенност да опознаеш себе си. Убедена съм, че тъкмо моралните подбуди са в основата на този стремеж на Валентин Балев да постигне правдиво усещане за незримото, за това, което е в нас и ни предопределя. Той достигна до сенките на представи и усещания, които оправдават нефигуративната му живопис. Стреми се да постигне цвета като символ на онова, което няма име, няма образ, а може да бъде назовано истина, любов, смърт, саможертва. Като изследва душата на художниците и писателите, Ницше заявява: съвършеното не бива да е създавано. Макар страници по-късно да опровергава себе си и възкликва с досада: човешко, твърде човешко. Между невъзможността от съвършенство и пренебрежението към суетата
се мисълта на художника. Религията само одухотворява живописта му, дава онзи емоционален заряд, който я прави задълбочена, предпазва я от омерзителния свят. Акварелът на Валентин Балев освежи и озари избледнели и угаснали представи. Призова духовете към будуване, без дъх на тъмян и светлина от ритуални свещи. Чрез самопознанието и отказа си от показното, той превърна изкуството си от препитание в изпитание. И ако за мнозина изкуството е игра на живот, то за Валентин Балев попрището на живописта е вече единствената форма на живот. А какво е талантът? Дар, качество или може би избор на пътя, който води към хармония? Таланта би трябвало да е дар. Сам за себе си, като даденост, наистина е дар. А в своето развитие той или се загубва, или пък се доусъвършенства. Не знам, според мен е дар. Не направо се говори, че се дава дар слово или дар еди какво си. Това е талант. А смяташ ли, че си се докоснал до тази Божа благодат? Знам ли, това никой не може да каже. Много ми се иска. Трудно е да се твърдат такива неща. Да, много ми се иска. И това се стрема да направя. В определени моменти мисля, че те са много рядко. Така да ти кажеш, нещо стана. Това е примерно, докато рисуваш, така погледни си работа, кажеш, страхотна работа, пък после на другия ден викаш, тя май не е толкова страхотна. Я така, да не бързам да го оповестявам на другите. Това си покаже. Казал си нееднократно, че твоите приятели са те канили в Швеция да останеш. Защо предпочете точно този момент в България да останеш и да си понесеш кръста? В момента не съм го избирал. Имам така за себе си доста просто обяснение. Имах възможност наистина да остана, но условията нещо не ми пасваха. В смисъл, че аз отидах майче даже да остана. Но така като постоях няколко месеца и разбрах всъщност за истината. Трябваше да започне всичко от начало. Тоест трябваше да се боря с живота там, в смисъл като с битовия живот, даже ако щеш. Имах така, ушким шансовете да не започвам съвсем от началото. Добре, аз вече бях влязъл в магията и видях, че ако остана, много време ще ми трябва, за да мога отново да се върна към рисуването. Просто трябва да се справя с живота. Пък тук вече все пак бях стигнал до някъде. И това беше твърдото ми намерение и решение. Да се върна в България и да почна да рисувам. Не стана точно така, както си го виждах, защото върнах се така, първите месеци бях много добре настроен, но нещата малко по малко се насложиха, посмазах се и тук от доста обстоятелства. Но вероятно пък това ми е било трамплин, вътрешния трамплин. Да взема пък другото решение. Минаха 2-3 години, не си спомням, повече. 4-5 години, докато узрее това нещо. То е явно бавно и мъчително е зрело и трябваше да взема решението и го взех. И започнах да рисувам. И за теб тук е по-добре? Убеден съм, че тук е по-добре, защото не знам, то е... Напразно има една дума, човек да си е вкъщи. Вкъщи в смисъл, че вече тук ми е ателието, тук са ми приятелите, добронамерените хора, в смисъл, приятели. Сега вече започнах да усещам и други влияния. Така, на земята, на мястото. Ето така си говорим с някои хора, на излъчванията. Почна да ги усещам все по-силно. Нямам нужда да ходя сега някъде. А съществува ли от теб вяра в това, че
това, което правиш, ще стигне до някого, ще се посрещне от някого, ще му каже нещо и какво би искал да усети той? В началото, като почнах да рисувам, беше много силна вярата ми в това нещо и желанието ми. Понеже беше в началото и всяко начало е много възторжено. Така бях преизпълнен с желанието да правя неща, дето нещо на хората да им помагат. Бях и изглежда в друга моя нагласа. Може би много истинска беше в момента. И не знаех какво ме чака нататък. И така първите ми работи, сега като ги гледам, естествено са доста постнички. Но пък желанието, вярата ми бяха много големи. Не знам, аз не знаех как ще стане, просто си мислих, че може би не само за моите работи, това е начин на човек да даде нещо на хората. Ма то може да не е значимо като изкуство, да може да е жест, нещо, приказка, помощ. Бях много окрилен. Сега вече имам съмнение повече, към себе си, разбира се, не в принципа. Видях, че не е лесно. Продължавам да го искам, разбира се, защото това е смисъла. Хората трябва да се опитват да си помагат с каквото могат, разбира се. Да се сетят на къде са запътили, какъв им е пътя, какво им е предназначението. Можеш ли да ми отговориш на най-простия въпрос? Намерил ли си своя смисъл на живота? Прост. Сложен въпрос е това. Че кой може да се похвали с това нещо? Търся го. Надявам се да го намеря. Има, разбира се, при всеки има, който се вглежда в себе си или в нещата наоколо, има индикации, които могат да му подскажат, че това е неговия път или евентуално това се ориентирате, по който трябва да върви, но малцини са щастливците.